Отче! Отче! Ела! Бързо! Бързо! Ето! Вижте там! Бяга! От темната тук да излезе. Скри се. Видя ли я? Съвсем изсъхнала. С червени очи и без коса на главата. Веднага я познах. Чумата. И като стигнахме тук, спря. Видя ги. Ей, тия тука. И заплака. Обърна се и тръгна обратно. Защо чумата ни пожали, а Господ не ни пожали, отче? Кажи, отче, защо? Отче, какъв грях сторихме, та Бог ни изостави? Кажи, отче, Бог не вижда ли? Не знам. Изглежда, че Бог не се грижи за всяко живо същество по-отделно. То само трябва да се грижи за себе си. А той гледа големите неща, да има слънце, да има вода, въздух, да има живот. Слушай, след някой ден това дете ще умре. И тя ще умре. Никой няма да излезе жив от тук. И ти го знаеш. Защо не залъгваш? Защо не се махнеш? Всеки сам да си търси спасението. Махай се! И защо само тебе пуснаха от конака? Сатана! Сатана! Това не е нашият поп. Това е сатаната в неговия образ. Господи, кой си ти? И как е истинското ти име? И не е ли все едно дали те казват Аллах или Христос? Нали си в сърцето на всеки човек, бил той християнин или мюсюлманин? И нали земята кърми еднакво и едните, и другите? Не ти ли стига кръвта, Господи, която се пролива все за Твоето име? Не ти ли стига мъката?
сме хора. Видях знамение. Сам Бог ми каза. Идете, сменете вярата си. Все едно дали ми викат Исус или Аллах. Важното е да останете живи. Защото най-скъпото, което съм дал, е живота. И който е срещу живота, той е срещу мене. Лъже! Той е полудял, лъже! Не го слушайте! Махнете се, ще го убия! Махнете се! Пуснете го. Нека ме убие. Убий ме, момче. Ала пусни хората да слязат долу. Да се върнат в селата. Зима иде. Всички тук са облечени. Отче, не скверни паметта на баща ми. Слава на Манола и на всички, дето умряха и не смениха вярата си. Ала някои трябва да останат живи, за да разказват за тях и да тачат паметта им. Погледни тая планина, момчиле. Крепост е това. И до нейното сърце има 9 стени. Само първата от тях се нарича обща вяра. Но има и втора – общо минало. Трета – общ език. Четвърта – обща земя. Хвала на тия, дето паднаха на първата стена – вярата. Те ни показаха как да браним втората, третата и другите стени. За последен път ви говоря като ваш поп. Като сменим вярата, не сменяме рода си. Елате след мен да останем живи и запазим Родопа българска. Ага, идат! Хората от долината идат да се поклонят на Аллаха. Слава на Аллах.